Никой не обича мръсотия, така че добре, че е шпръс. Здравейте на всички, аз съм Диди и толкова се вълнувам да ви представя продукта, над който толкова дълго време работех специално за вас. Очевидно и на това съм работил, но не е това продукта. Знам, че последно време не бях толкова активен онлайн, съжалявам за което. Много хора ми писаха в Инстаграм, обаче ме питаха нали всичко дали е наред, дали съм жив, дали ще продължавам с канала си. Да, просто временно имах нужда да си насоча вниманието към други неща, защото толкова много документи съм разписвал последния месец, че никога в живота си не съм разписвал толкова документи. Все едно осиновявам американче от Ню Йорк. Толкова много документи минаха. И толкова се радвам, че най-накрая мога да говоря за моята компания и за новия ми продукт и сега ще разберете абсолютно всичко подробно. С огромна гордост искам да ви представя моя шпръс. Чакай, сбърках. Шпръс! Шпръс е козметичната ми компания, над която работих дълго време и първият продукт е всъщност шпръс шакалака. Сега е добър момент да ме попитате: Диди, какво е шпръс шакалака? Шпръс е дезинфектант за ръце и всъщност легално не мога да го наричам дезинфектант, а трябва да го наричам почистващ спрей за ръце. Ще стигна и до там. Трябва да призная, че чувството е страхотно най-накрая това нещо да излезе наяве, да мога да споделя с вас, да си говориме, да обсъдиме и... Просто имах нужда от това нещо. Не знам дали знаете, обаче при влогърите, в момента в който спреш, те сърбят пръстите, много искаш да направиш видео, искаш да говориш за всичко, което ти се случва, обаче не можеш да говориш, защото още не е готово. Сега вече всичко е готово, започваме от начало. Преди много години мисля, че бях от първите влогъри, които пуснаха тениски на канала си, което беше страхотно, обаче го правеше друга компания, нещата минаваха през други хора, имаше много объркване и много неясноти, които аз не бях съвсем наясно с тях. И в един момент ентусиазмът ти просто умира, не ти се занимава повече с това и просто разкарах едните тениски. След това се появиха други тениски, за които също нещата не се развиха толкова добре. И си мислех какво мога да направя, което да е искрено толкова да съм развълнуван за продукта си, че да искам да го споделя с хората. Да измисля нещо, което аз бих ползвал всъщност в реалния си живот, а не просто да рекламирам някакъв продукт, който просто да не ми пука за него. Мисля, че се познаваме вече през годините и знаем, че аз си казвам нещата каквито са, затова нямам много приятели. Преди около 3 години имах желание да направя свои дезинфектанти за ръце и си мислех начинът, по който да се случи това нещо, исках да направя някакъв план, но нещата така и не се получиха, защото не разбирах достатъчно как се прави продукт, не съм наясно с козметичната индустрия, мислех, че ми трябват прекалено много пари, нямах връзките, беше просто лош момент. Аз ползвам дезинфектант за ръце абсолютно всеки ден в живота ми, защото аз съм абсолютно фен на чистите ръце, абсолютен не фен съм на мръсотията, отвратен съм от бактериите, просто нищо такова не ми дава щастие, а ми дава нещастие, а дезинфектантите ми дават щастие. И съм ползвал всякакви дезинфектанти до момента. Ползвал съм спреове, ползвал съм гелчета, ползвал съм пяни, ползвал съм всякакви пособия, мокри кърпички дори. Винаги е имало нещо, което тези продукти да са влияли по лошия начин на кожата ми. Винаги се е случило нещо като или напукване, или нацепване на кожата, или се възпалявала, или е ставала супер чувствителна, или е почервенявала, или съм получавал обрив от нея. Винаги е имало нещо, което да е работил продукта, но да предизвиква някакви негативни реакции, които аз нямам желание да се занимавам с тях. Просто това е... Следователно, когато ми дойде идеята да направя свои дезинфектанти, започнах да поручвам съставките и се оказва, че слагат такива ужасни неща в дезинфектантите. Съвсем сериозно слагат абсолютни отрови. Затова пътя на логиката ме доведе до малко по-горно стъпало и реших да ги направя органични. Оказа се, че да правиш натурална, органична или биокозметика в България е супер трудно. Повечето производители просто не схванаха това, което исках да направя, не бяха на моя страна. Беше малко анти. Сега, не искам да соча с пръст, защото има много добри компании, има много добри производители. Аз просто не попаднах на такива до момента, в който не стигнах до финалното решение да работя с Wooden Spoon. И вече стигаме до в последната година, в която аз си насочих изцяло вниманието на това да ги направя и да бъдат реалност и най-накрая това нещо да се случи, тази моя мечта да се сбъдне. И ако ме следвате в Инстаграм и сте фенове от известно време, знаете, че тази година отидох в Америка и имах невероятната възможност да се запозная с Джефри Стар, който с буквално 2 думи успя да ме насочи с толкова много хъс и да ме окуражи, да ми даде съвет
и да започна да се занимавам с мои неща. Все още не мога да повярвам, че това се случи. Не искам да ви отнемам повече от времето, обяснявайки глупости. Нека да говорим за продукта. Компанията ми се казва Шпръс. Защо? Защото нямам идея, няма смисъл, няма логика, просто е забавна дума. И тогава си помислих, нека да направя всичките си продукти в течна форма с спрей. И затова Шпръс. Исках да е нещо забавно, оригинално и нещо, което да отговаря на моята визия за начина, по който козметиката трябва да бъде. Така и се роди първия спрей за почистване на ръце Шпръс Шакалака. И защо Шакалака? Отново, няма смисъл, няма логика, но в момента, в който правихме мостери на продукта и искахме да намерим правилната консистенция, правилните съставки, правилния аромат, стигнахме до аромата на Шакалака. И сега ще обясня повече за него. Влюбих се в наситения аромат на шоколад, карамел, кокос, на лято, на тропици, на топлота, на нещо сладко, на захар, на диабет, на хубав наситен аромат, на нещо, което искаш да изядеш, но продукта не е за ядене. Отново искам да повторя. Не се пие, не се яде. Но най-важното нещо, което искам да обсъдя, са съставките, защото съставките са истинския герой на продукта. Те са изцяло органични и са, не мога да най-доброто нещо, което може да си сложите на ръцете. Като изработвахме формулата и концепцията на спрея, искахме да направим истински добър продукт, а не просто поредния буклук, който ни се буха в гърлата и трябва да го консумираме и трябва да го вземем, защото се рекламира навсякъде и защото понеже е ефтино, значи трябва да е супер и всички трябва да го имаме. Аз нямам тази визия и философия за нещата. Аз вярвам силно в качеството, искам да е възможно най-доброто нещо, което може да съществува. Ако ме познавате по някакъв начин, ще знаете, че аз съм перфекционист и не мога да оставя нещо да има някакъв компромис направено с него. Особено когато става дума за нещо такова, аз приех задачата си много сериозно. Първата съставка е органично олио от златен буабаб. Нарича се олио на коприната, защото прави кожата като коприна. Ако сте виждали някога дърво от буабаб, изглежда като дърво, което е обърнато наопаки. Все едно корените са му във въздуха, по такъв начин изглежда много особено, много е интересно. Първо, олиото от златен буабаб е супер добър антиоксидант. Второ, бори се с стареенето на кожата. Прави кожата по-млади, хора. Трето, хората го използват за заздравяване на кожата и особено го изливат директно върху рани, защото успява да заздравее рани на хората. И четвърто, което е също доста важно, създава някакъв микрофилм отгоре върху кожата, за да я предпазва. И създава просто бариера и пази човешката кожа. И тази бариера на кожата я предпазва от супер високи и от супер ниски температури, което е идеално за зимата. Реално това е най-скъпата съставка във формулата ми и настоявах да е тя заради свойствата, заради начина, по който действа и заради това, че хората имат нужда от подобно нещо в живота си. Следващото олио, което използвахме, е органична жожоба. И ако сте чували за жожобата и знаете някакви неща, то предполагам че молекулата на жожобата е много сходна с тази на човешкия себум. Следователно много бързо се усвоява от кожата. Абсолютно регулира омазняването и кожата я приема като нещо свое. Има чудесно антиоксидантно и антибактериално действие, страхотно е за тези неща. Висок източник на витамин Е и разбира се е просто не прави пъпки на кожата. Защо не мога да кажа трябва да го прочета от някъде. Некомеден. Моето органично олио от жожоба идва от Египет и да кажем, че на Египет фараона ми го носи. Беше супер зле. Третото органично олио е от кайсия. То попива супер бързо в кожата, защото е сухо и защото има много фина молекула. Подхранва кожата, докато я предпазва от свободните радикали. А свободните радикали са причината, при която кожата старее. А никой не иска стара кожа. В смисъл, не мога да го обясня, но някак си имаме да си гледаме кожата, докато сме живи. Нека да е наш приятел, отколкото да ни е враг. Кой иска да е грозен? Никой не иска да е грозен. Готиното на органичното кайсиево олио е, че успява да изревнява тена. И нямам предвид да избелее кожата, имам предвид да изревни тена. Понякога, когато сме изложени на слънце, се появяват едни особени петна, които не е изгоряло, не е наранено, не е раздразнено, просто е пигментация, която се появява и не си отива никога. Аз имам едно, което е отвратително и мисля, че ей тук. Нямам представа с тази светлина тук дали се вижда, но ето тук имам едно странно петно, което го имам сигурно 15 или 20 години вече. То не си отива. Трябва да се мажа с кайсиево масло.
но кайсиевото олио помага за това, така че може би трябва да си го сложа на мишницата. Органичното кайсиево олио също е подходящо за чувствителна кожа, затова избрах тези съставки, които са подходящи за чувствителна кожа, именно заради това, че аз получавам реакции от време на време. Аз имам чувствителна кожа и не съм единствения. Много хора са много претенциозни спрямо продуктите, които използват и исках да задоволят техните нужди, за да може, когато те използват продукта ми, да са доволни, че по никакъв начин това не им влияе. Разбира се, може да има хора, които да са алергични към някоя от съставките, има хора, които са алергични към вода. Няма как да се пребориш с това нещо, просто трябва да се ограничиш. Моето органично олио от кайсия идва от Германия, от един огромен производител, който предлага страшно много неща. Четвъртото органично олио, което избрахме, е олиото от Бадем. Намерихме го в Испания от един малък производител, който като разбра с какво искаме да се занимаваме, толкова се зарадваха, бяха чудесни хора, аз съм страшно благодарен. Органичното бадемово олио е подходящо за хора с всякаква кожа, затова е приемано горе-долу в цял свят. То е подходящо за тъмна кожа, за светла кожа, за суха кожа, за мазна кожа, за абсолютно всякаква кожа, защото е много нежно и защото е подходящо и подхранващо за всички. Бадемовото олио е много добър източник на витамин Е и също така има защитен фактор от UV радиация, което е страшно важно в днешно време, както нямаме озонов слой, отвратително е, съжалявам слънце, съжалявам земя, но трябва да се пазиме по някакъв начин. И създава много добра бариера на кожата, така че да я предпази от външни фактори. Органичното бадемово олио съдържа цинк и калий, които имат много добро заздравяващо кожата свойство. Когато обсъждахме нещата в лабораторията, искахме от много добър продукт да го направим в истински магически. Искахме да добавим някакъв ъмф на формулата, така че да придаде нещо наистина специално. Тогава се появи органичното витамин Е. И преди да си завъртите очите, има голяма разлика между синтетичното витамин Е, което се продава навсякъде, и органичното витамин Е, което се продава почти никъде в България. Органичното витамин Е в шпръс идва от Аржентина. По дяволите от Аржентина, защото не можехме да намерим по-добро. Намерихме най-доброто органично витамин Е, което е направено от пшеничен зародиш. Органичното витамин Е има много по-силни качества, отколкото синтетичното витамин Е. Органичното витамин Е успява да направи една бариера на кожата и я пази от заобикалящия ни свят. Създава много добра изолация от мръсотията и праховите частици, които са навън, и чистотата, която е в кожата. Успява да я предпази от всичко това нещо. Сега, аз живея в София. Не знам дали вие живеете в някакъв град, където въздух е супер чист. В София въздуха не е супер чист. Имаме, да кажем, 10 чисти въздушни дни в София на година. И повечето са много прашни и постоянно виждам някакви постове във Фейсбук, че колко е мръсен въздуха и какво ще правим за Бога. Но това нещо всъщност пази от тези неща. Успява да се пребори и създава бариерата на кожата и тя може да се възстанови, регенерира и я прави толкова мека и хубава. И разбира се, за да можеш пръст да почиства, трябва да има спирт в него. И причината, при която не мога да го наричам дезинфектант, а трябва да го наричам спрей за почистване на ръце, е защото легално, като няма биоцид в един продукт, не може да се нарича дезинфектант, защото той не прави дезинфекция. А понеже продуктът ми само почиства с спирт, трябва да е спрей за почистване на ръце. Не знам защо легален проблем е, нека да се престориме, че това нещо не се е случило. Това е денатуриран спирт от Франция, използва се за парфюми. Дори производителя ми подшушна малко, че произвеждат парфюмите на Шанел с този спирт, така че не че се хваля, но аз избирам лукса. Никоя съставка не е дошла от Wish. Спирта почиства абсолютно всичко по ръцете, но понеже ние легално сме задължени да казваме, че 99% почиства ръцете, защото представете си, че някоя бактерия, която още не е изобретена, е останала по ръцете, не сме я видяли, няма как и тя не се убива. Реално погледнато нищо в спирта не може да вирее, нищо не може да оцелее, нищо не може да живее, няма как, но просто нека да си представим, че убива абсолютно всичко, но все пак ще ви кажа, легално спирта ми убива 99,9% от бактериите и от микробите. По дяволите, това беше толкова мъка да го кажа. И най-малката съставка, която е в продукта ми, е аромата. И аромата ми е швейцарски, най-чистия аромат, който успях да намеря, толкова е добър, мирише на... нека да видим. Мирише на шоколад и карамел и на щастие. Мирише на толкова вкусни неща, все едно влизаш за първи път в сладкарница и си бил на диета до сега и усещаш аромата на нутелата и на линд и на баница и на... Откъде да знам защо баница казах. Но миришеш всякакви хубави неща, оргазмично е. Аромата ми е специална разработка, за да може да подчертае плътните нотки на карамела и екзотичния аромат на какаото. И затова създава един много такъв хубав смес от
едни много красиви, топли и ароматни ръце. Всички ще завидят за ръцете ви. Когато аз се разхождам насам-натам, хората ме питат на какво мирише, защо мирише на какао, защо мирише на кокос, защо мирише на сладко, защо мирише на кекс. Не питайте кой ме пита защо мирише на кекс. Майка ми каза, че мирише на кекс. Това е един от най-чистите аромати, които успяхме да намерим с лабораторията. Супер високо качество. Много трудно човек стига до толкова чист аромат. Аз съм направо горд от себе си и съм горд от целия ни екип, който направихме продукта. Това, което се опитвам да обясня с всичките тези съставки, е, че органичните съставки имат абсолютна гаранция, че са извлечени не по-дълго време от месец преди да влязат вътре в продукта ми. Всичко е супер приясно, всичко е току-що взето, току-що направено, за да бъде свежо, прясно и супер качествено. Абсолютно всяка съставка минава тест за качество и тест за микробиология, за да сме сигурни, че всичко, което е вътре, е абсолютно чисто, абсолютно перфектно, за да може да се използва от вас. Когато измисляхме продукта, искахме да го направим максимално добър и много здравословен за хората, да бъде нещо позитивно, което хората да се гордеят, че ползват и да се чувстват сигурни, че нищо, което не докосва кожата им, не е някаква гняз, която се е появила от някъде. Не можех да направя компромис с нито една съставка, защото колкото повече време се занимавах с козметика, толкова повече гняз и ефтинджо съставки съм видял как хората използват и ги бухат в продуктите си и въобще не им пука, че са канцерогени, не им пука, че са отрова, не им пука, че влияят на нервната система, не им пука, че толкова много вредят. Знаете ли, че разбрах? Добре. Знаете ли, че разбрах, че много голяма част от продуктите, които са гъсти и които са в гелообразна форма, например като паста за зъби, лосьон за тяло, фондютен или примерно някакъв крем или някакъв лосьон, някакъв шампуан, каквото и да било, има лепило за тапети в него. По дяволите има лепило за тапети! Това не можех да го повярвам. В почти всяка формула на другите марки, които ги виждаме навсякъде, маски за лице, кремове, шампуани, лосьони и така нататък. Независимо колко скъпи са, имат лепило за тапети. Бра! Завода, който произвежда шпръс е на Wooden Spoon и те са сертифицирани органични производители на най-добрата козметика в моето съзнание. Тези хора не правят абсолютно никакъв компромис с качеството, няма рън-мрън, всичко е направено по перфектен начин, за да може да помага и хората да използват наистина чисти неща. Може да направите предварителна поръчка или преордър на шпръс шакалака на сайта ми shprъс.com, ще сложа линка долу в описанието и редовните поръчки ще бъдат изпратени след 14 декември. Спрей 100 мл може да бъде качен в самолет, което е важно за мен, защото аз пътувам по 100 пъти в самолет на година, така че имам нужда да мога да го нося в самолета, в раницата си. Цената му е 16 лева. Доставките се извършват с тип-топ куриер, защото отново във всяко нещо, което правя, трябва да има рима. Когато има рима в хаоса, някак си се получава някакъв ред и на мен ми харесва. Не искам да лъжа никой, страшно притеснен съм за всичко, което съм направил до момента, не искам да разочаровам никого, толкова се старая да го направя наистина както трябва, искам да е наистина позитивен продукт. Близките ми последните няколко месеца бяха притеснени за мен, защото не спя, чувствам се много зле и дори косата ми започна да уредява. Приятелят ми беше намерил някаква топка косми в банята и беше ужасен, че всъщност косата ми окапва, защото толкова много напрежение, че не мога да функционирам правилно. Просто се надявам да ви хареса и спирам да цивря. Надявам се, че специално искам да благодаря на Силвия Павлова от Wooden Spoon, без която всичко това нямаше да може да се случи. Тя помогна страшно много да балансира формулата и да създаде продукта като цяло. Също и неуморната помощ на Джейсън брат Луис, който направи шпръс да изглежда толкова добре. Той направи опаковката, целият графичен дизайн е негов, според мен справил се чудесно. Не мога да пропусна Ивайло Борисов, който направи уебсайта ми, защото също без него това нямаше как да се случи. Няма как да стигне този продукт до вас. Няма сайт, няма майт. Това усещам, че няма логика и все пак ме разбрахте. Огромни благодарности на фокус групата, която тества продукта ми за мен, за да ми каже как мога да го направя по-добър. Всички се бяха съгласили доброволно да го направят, така че благодаря ви много. Радвам се. Интересен факт е, че продукта ми е cruelty free, което означава, че няма животни хора, които да са били наранени в производството, нищо не е тествано на животни, всичко е тествано на хора, които са се съгласили да участват и да бъде тествано.
Продуктът е веган, без отмиване и без парабени, което мисля, че всички искаме да ни е без парабени продукта. Мисля, че никой не ми е казал до сега. Знаеш ли какво? Много искам да имам парабени в продукта. Последното нещо, което искам да ви кажа е, че организирам шницелска среща за всички нас да се запознаеме на 23 декември в Paradise Center в Playground. Нека да се видиме, нека да се снимаме, нека да поговориме, нека да поиграем някоя игра. Откъде да знам? Нека да видим на място. Срещата ще бъде долу в описанието, ще има събитие към Facebook, така че да може да го разгледате и да го потвърдите, ако ви е интересно. Ако не ви е интересно, съжалявам много, че съм ви разочаровал. Ако някога съм успял да ви накарам да се усмихнете, да се засмеете и съм ви оправил настроението, дал съм ви малко позитивна енергия или по какъвто и да начин се помогнал вие да се чувствате по-добре, моля ви споделете това видео, ще се радвам страшно много. Ако ви е харесал продукта и начинът, по който го представях, съжалявам, не съм много добър в това. Ако ви е харесал продукта, много бих се радвал, ако си го закупите и го тествате и да ми кажете наистина дали съм се справил добре или не. Всичките линкове долу в описанието ще ги намерите. Не съм правил среща от толкова време. Мисля, че е момента добър да се видиме точно преди Коледа, за да може да се запознаем и да си прекараме добре коледните празници. Обичам ви безкрайно. Аз съм Диди, това беше Хикен Щикен и разбира се, това беше Шпръс.